Здравейте! Знаете ли, че скоростта на зареждане на вашия сайт е важна както за SEO оптимизацията му, така и за потребителите? Бавното зареждане е една от причините Google търсачките да не показват сайта при търсене или да го класират на доста по-ниска позиция. То може да изнерви потребителите, да ги накара да напуснат сайта и просто да отворят следващия. А това означава загуби за бизнеса ви. Аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще ви покажем как да тествате бързината на сайта си и как да я подобрите с помощта на безплатни инструменти. Дори една секунда забавяне в зареждането може да доведе до 7% по-малко реализации и до 11% по-нисък трафик. Това показва мащабно изследване на световните платформи за електронна търговия. Повече от 3 секунди, ако зарежда сайта, като цяло потребителите са нетърпеливи, напускат страницата, отиват в конкурентните страници. Така че за момента се приема около 3-4 секунди като приемливо време за зареждане. Всичко над това време не е приемливо, всичко под това време определено е много добро. Предстоят ни обновления в Google още от май месец тази година, които сериозно ще покажат влияние върху търсачките, върху показването на резултатите и изобщо върху класирането на сайтовете. Причините за това сайтът ви да бъде бавен най-често са свързани с качеството на хостинг услугата, която ползвате или прекалено големия размер на изображенията, които качвате. Може да го натоварват YouTube видеа и карти от Google Maps, много препратки към други страници в сайта или претрупването им с елементи, секции и плагини. Преди да ви покажем как да се справите с тези проблеми, вижте как да измерите скоростта на зареждане на вашия сайт. Сега в сайта на БНТ News, кажем просто за тест да ви покажа. Един от инструментите за измерване на скорост на сайта, това е така наречения Google Page Speed. Пуснал съм сайта, това е безплатен инструмент, като проверката се извършва по мобилни устройства и по настолни компютри. Цифрите, които виждате най-отгоре, това е една метрика от 0 до 100, която съответно, колкото е по-голямо числото, толкова по-добре. Има червена зона, оранжева зона и зелена зона. Разбира се, най-добре е когато сайтовете са на границата между оранжевата и зелената или в зелената. Това, което отдолу ви дава като информация е съответно при какъв процент от потребителите се зарежда бързо, при кои по-бавно и при кои най-бавно. Като цяло сайта е добре оптимизиран, виждате 67% са под 1 секунда, тук са под 2 секунди и половина, съответно всички метрики, като сложите мишката, се показва за какво става въпрос. Въпреки всичко, сайта за сега стои в червената зона на мобилни устройства. В настолните компютри вече нещата са много по-добре, тук няма съответно проблеми, всичко е в зелената зона. И съответно отдолу ви показва една информация, какво точно да направите, за да подобрите нещата. И разбира се, ето, проблемите идват основно от снимките. Виждате, пише оразмерете изображенията правилно. И сега си представете, понеже това е новинарски сайт, има изключително много снимки. Ако всички тези снимки успеем да ги намалим двойно, колко много ще скочи скоростта на зареждане. Google Page Speed е безплатна добавка, която можете да закачите към лентата си с задачи в браузера. Но далеч не е единствената. Има и други инструменти, които не само ще измерят скоростта на сайта ви, но и ще ви върнат доклад с грешките, които открият. Един от тях е Pingdom, toolspingdom.com. Също безплатен инструмент, като винаги, когато тествате определен сайт, избирайте най-близката физическа точка до, да кажем, ако работите за български сайт, избирайте най-близката физическа точка до България. Като цяло няма системи, които да работят за момента с локация България. Най-близките, които проверяват, това са Лондон, Германия съответно. Аз лично винаги си избирам Германия, Франкфурт. Давате старт тест, може да е натоварено и да се наложи да поизчакате, но като цяло се нарежда в една опашка и винаги ще ви извади накрая статистика. Тя също ще ви помогне да разберете кое товари сайта. Сега ще изчакаме да се зареди. Това е десктоп версията на сайта на BNT News.
Виждате на лист времето за зареждане 1,24 секунди, което е много добро. Ето го проблема, за който винаги си говорим. Така наречения page size или размера на страницата. Съответно, той е висок 7,9 мегабайта. Това е нормално, защото има адски много снимки, които сумарно събрани дават такъв висок обем на страницата като размер. Слизайки малко по-надолу, съответно тук имате един кратък репорт, какво точно може да се направи. И тук вече, ето виждате съдържанието на сайта по типове разпределено, най-много място заемат снимките, почти 88%, и ето виждате общия техен размер 6,9 мегабайта. Ако имате някакви външни ресурси, които се зареждат, също ще бъдат изброени. В случая тук единствените външни ресурси, разбира се, това е шрифта, Google Tag Manager, Facebook, така че нямаме такива чатове или някакви допълнителни неща, които да товарят сайта. Този инструмент може да ви помогне да проверите и дали хостингът на вашия сайт е бавен. Тук вече надолу го дава в милисекунди, съответно кое е бави, кое е с каква скорост зарежда, съответно може да видите. Ако имате бавен хостинг, тук най-добре ще си проличат нещата, защото DNS-а, SSL, Connect, Send Weight, Receive, това всичко ще бъдат с много високи показатели, което ще говори за това, че вашия хостинг е бавен. Виждате, от всички 151 заявки, 102 се падат на снимките, т.е. отново се връщаме на традиционния проблем снимки. Използвайте го този инструмент, като просто гледайте информацията, която ви дава за размерите. Няма значение от къде толкова ще го тествате като регион, няма значение тук общия грейд, по принцип е хубаво, ако е зелено, т.е. над 80 и нагоре, винаги обръщайте внимание на размера на страницата и на броя заявки. Тези два показателя, ако са високи, съответно означава, че имате много неоптимизирани снимки и много излишни скриптове. След обстойното тестване идва ред и на отстраняването на грешките. Започваме от мястото, където физически се съхранява вашият сайт – хостингът. Много често се използват така наречените споделени хостинги, които наистина като цена са много атрактивни, но съответно и като ресурси също са бавни, защото все едно имате един сървър, който се поделя между 100 сайта. Съответно, с този наличен ресурс се разпределя едновременно между 100 сайта и кой точно от сайтовете ще поеме най-много от ресурс и ще го изразходи, никой не може да каже. Затова и този сървър е ефтин, но аз лично за сериозни проекти, сериозни сайтове, особено за електронна търговия, не препоръчвам споделен хостинг. Най-добре е да си вземете собствен сървър, така наречените нети сървъри, за да може да сте спокойни, че сървъра ще работи само единствено за вас. Лошият хостинг може да повлияе не само на скоростта на зареждане, но и на показването на сайта ви в Google. На споделените хостинги, когато се получи претоварване на сървъра, понякога сайта просто не се зарежда, дава грешки от типа 503, че в момента услугата не е налична. Съответно, такъв тип блокиране на сайта води до проблем в индексирането и позиционирането му в Google, защото ако точно в този момент бота на Google заходи да провери този сайт за някакви нови обновления и той не го намери, съответно ще го понижи в търсачките, като дори може и да го изхвърли от индекса в един момент. Не пропускайте да инвестирате и в добър хостинг, в добри параметри на сървърите. Винаги гледайте процесора, който ви се дава като параметри, RAM памета, дисковете, съответно интернет връзката, обръщайте на това внимание, защото това е основата на вашия сайт. Ако там има проблем, ще има проблем в целия сайт, независимо, че след това може да се постараете всичко да е наред с снимки, скриптове и така нататък. Просто ако къщичката ви не е добра, съответно няма да се случват и нещата. Основното съдържание на всеки сайт са текстът, снимките и видеата. И въпреки, че не ги виждаме като такива, за Google търсачките те са просто код. Повечето проблеми при зареждането на сайта идват точно от прекалено многото код в него. Как може лесно да намалим кода на дадена снимка, т.е. нейния размер? Вижте! Сега ще ви покажа един от безплатните инструменти на Google, който като цяло малко хора знаят и използват, но е много полезен, има изключително интересни опции в него. Казва се Google Squash.
Намира се на този адрес squash.app. Може да напишете в търсачката Google Squash, автоматично ще ви отвори адреса. Интерфейсът е изключително прост. От тук можете с тегляне и пускане да заредите вашата снимка, която искате да преоразмерите, или с натискане върху иконката за снимката, съответно ви се отваря браус бутона, браус за прозореца. От тук аз съм приготвил една снимка. Това, което виждате като информация, в левия ъгъл имате информация колко е самия оригинал, 9,56 мегабайта. Виждате, тук пише оригиналната снимка. В дясно, това, което виждате в синьо, е процента, в който самата програма може да намали размера на снимката. Тоест, в крайна сметка ще получите 9,56 мегабайта, един файл, който е голям, 893 килобайта, т.е. няма 1 мегабайт, което в процентно съотношение, самата система ви го показва, 91% тя успява да смали размера на снимката. Другите опции, които имате възможност да използвате тук, това са преоразмеряване, дали съответно ако го изберем, можем да използваме различни методи, които са заложени, може още от тук да променим съотношението в ширина и съответно височина като пиксели. Имайте предвид, че колкото по-високо качество заложите, толкова по-голям ще остане размера на изображението. За да го намалите значително, ще трябва да занижите и качеството на снимката. Но не се притеснявайте, защото човешкото око не е толкова чувствително към броя на пикселите. Ако тук го свалим на 50%, може да ви се струва много, но ако ги отворите двете паралелно, после няма да забележите абсолютно никаква разлика. Тук може да си играете с плъзгача в ляво, в дясно, т.е. показва ви снимката в ляво ви оригинала, в дясно ви е компресираната вече снимка. От тук съответно вече, ако сте преценили, че този размер ви устройва, можете да натиснете този син бутон, който автоматично ви сваля снимката вече компресирана. Съответно отиваме на десктопа, за да отворим тази снимка, която се компресира. Съответно вече чакваме само да се зареди. Ето я, нали, вече компресираната снимка, която по абсолютно на пръв поглед никакъв начин не се отличава от оригинала, който беше много по-голям като формат. След като се справихме с снимките, е ред на видеата. Как да ги оптимизирате, така че да не забавят скоростта на вашия сайт? Ще ви покажем утре в Натисния F1. Гледайте ни в 17 и в 0.30 по БНТ2. До утре!